Тук солта все още се добива по технология, оцеляла повече от 2000 години. Тук хиляди птици прелитат над главата ти всяка година и хора от цял свят идват заради лечебната кал. Това е едно от най-впечатляващите кътчета по българското Черноморие – Поморийското езеро. Разположено непосредствено до град Поморие, това езеро не е просто красива природна забележителност. То е едно от най-ценните природни богатства на България. Поморие се намира върху тесен скалист полуостров, вдаден 3 км Черно море. Но истинската магия не е в морето, а точно зад него. Поморийското езеро е защитена зона и част от Европейската екологична мрежа. Тук се срещат уникални растения и животни, приспособени към изключително солената среда. Над езерото преминава Вия Понтика. Това е вторият по големина миграционен път на птиците в Европа. Всяка година хиляди щъркели, пеликани и грабливи птици използват това място като въздушна магистрала между Европа и Африка. Само в района на езерото са наблюдавани близо 270 вида птици. На дъното на езерото се образува една от най-ценните лечебни кални смеси в света. Поморийската лиманна кал е богата на сяра, желязо и множество микроелементи. Тя оказва благоприятно въздействие върху кожата, ставите и опорно-двигателния апарат. Всяко лято ще видиш десетки хора, покрити от глава до пети с черна кал, които търпеливо чакат тя да свърши своята работа. Освен лечебната кал, езерото е известно и със своите солници, където солта се добива по древна технология. Плитката морска вода се оставя да се изпарява под слънцето, а след това солта се събира ръчно. Методът е останал почти непроменен в продължение на векове и можеш да научиш повече за него в Музея на солта. Това е единственият специализиран музей на Балканите за добив на сол чрез слънчево изпарение на морска вода. Но има още едно място, което прави района толкова специален – Поморийската пясъчна коса. Това е най-дългият див плаж по Южното Черноморие, където на повече от 5 км можеш да се насладиш на спокойствие между море и езеро. Пясъкът тук не е златист, а черен поради високото съдържание на железни оксиди. Според специалисти, именно това му придава полезни свойства за човешкия организъм. Тук няма шумни заведения, огромни хотели или претъпкани алеи. Само море, вятър, птици и усещане за свобода. Едно от малкото места по българското крайбрежие, където все още можеш да чуеш звука на природата. И може би точно това прави Поморийското езеро толкова ценно. Не само лечебната кал, не само солта, не само птиците, а възможността природата и човекът да съществуват заедно вече повече от 2000 летия.